Повишените АСАТ, ЕЛАТ и ГГТ по принцип се започва с намаляване на тяхната ензимна стойност вследствие на прием на чернодробни хепатопротектори или медикаменти, които подсилват черния дроб и намаляват ензимната активност. Тези медикаменти по принцип сами по себе си са само симптоматично лечение. Когато обаче те са за сметка на някакво хронично вирусно заболяване, когато става дума за хроничен вирусен хепатит Б или С, тогава си има абсолютно лечение, което е така нареченото таргетно лечение, с което на практика се намаляват и ензимите респективно, след като пациентът започва да приеме противовирусния медикамент. При хората, които имат стеатозен черен дроб, които също са с увеличени ензими, ензимите, освен с хепатопротектори, се лекуват с диетичен режим, с увеличаване на физическата активност и с медикаменти, които намаляват холестерола и триглицеридите, т.е. влияят върху липидната обмяна.